Здравейте, уважаеми приятели! Искаме чрез нашата домашна рубрика да обясним какво означава понятието адвентизъм. И тогава, когато Адам и Ева чуват думите на Бога към Сатана, с това той ги утешава фактически, защото те са били много разочаровани, много изплашени, много натъжени, че човекът ще стане смъртно същество и че ще има зло на земята. Но когато те чуват, че Бог ще се справи с врага, с Сатана, с греха, тогава те получават една скъпа надежда, която ние наричаме адвентна надежда. И която е минала през всички векове и хилядолетия от Адам и е стигнала чак до нас и хората на последното време. Значи, спокойно можем да кажем за Адам, че е бил адвентист. Всъщност, очакващ спасението си от Исуса Христа. Спокойно. Благодаря ти, пастор. Аз искам да прочита нещо много кратко. Адвентна надежда. От Адам до Мойсей. При раждането на първия си син Каин, Ева казва: "Придобих човек от Господа." Битие 4.1. В неговото лице родителите му очакваха спасителя на света. Ето е адвентната надежда и на Ева. Тя, когато роди първия си син, тя мислеше, че това е спасителят на човечеството. Ето е адвентната надежда. Тя произлиза още от самото начало и достига до края на земната история. До нашето време. До наше време. Така че всеки, който има надежда в Исуса Христа, че спасението му е от Исуса Христа, той спокойно се нарича човек, който е адвентист, очакващ пришествието на Исуса Христа и спасението си от Исуса Христа. Да. Единствено зависи само от Него. Бъдете благословени, ние много се радваме, че имахме тази възможност да разкрием на всички хора, кои сме ние адвентистите. Защо сме адвентисти? Ние сме адвентисти, защото очакваме второто завръщане на нашия Господ Исус Христос. Всеки, който очаква Исуса Христа, влиза в тази категория, в отбора на Исуса Христа, който скоро ще се завърне да сложи край на злото, на страданията, на мизерията, на безпаричието и всичко с това, което сме заобиколени. Това е адвентизма. От Адам и Ева до нашето време и до края. Ще бъде така. Докато дойде Исус и установи своето вечно царство на правда и любов на земята. Амин. Бъдете благословени.